фирма беше професионална школа за шофьори. Там младежите и също така и по-възрастни хора се обучават как да управляват автомобили, камиони, преносвачи на пале. Става ми интересно това, че в Германия, за да извършиш каквато и да е била дейност, свързана с шофиране, трябва да имаш документ. Когато отидох във фирмата, бях малко притеснена, но техните усмивки и милото държание с мен ме предразположиха. Моята фирма се казва Цурнол. Това е хотел-ресторант. Първо като отидох там, ме посрещнаха много позитивно. Шефката се казваше Михайла като мен. Наистина много допаднахме двете, още като се видяхме, обръщахме много внимание. Аз помагах в кухнята, палих свещи, помагах изчистването, за всичко, каквото правиха целият персонал, исках да пробвам и аз. Беше забавно. Бих пробвала отново. Фирмата, в която аз и Анелия проведохме нашия двуседмичен стаж, се казва Макс Планк институт за химична екология. Той е част от обществото на Макс Планк и специализиран в химичната екология. Той извършва много експерименти в биологията и химията и обучава много студенти за докторанти и професори. Той е финансиран от както от правителството в Германия, така и от правителството на Тюрингия. Освен това участва в много европейски проекти, по които печели и извършва много експерименти. Имахме възможността да посетим лабораторията, да се запознаем с всичко това. Беше наистина много интересно. Освен това бяхме и в администрацията, в счетоводството. Интересът, който ни направи, беше, че там сме по планът е една огромна книга. И шифрите на сметките не са просто 3 цифри, ами 5-6. И имат си специална разработена счетоводна система, която използват, SAP, която им помага да счетоводяват всичко. Интересното също беше, че и попаднахме на менторки, които говорят български, и това беше една от забавните части в представянето. Много се впечатлихме от това, че един германец там обучава германци и българи как да танцуват народни танци. Фирмата, в която аз проведох моя стаж, се казва Метак. Тя се занимава с оборудване на бани. Когато отидох там, ме посрещнаха много топло, аз това не го очаквах. Шефката през цялото време ми обръщаше внимание. Оставиха ме на тяхните компютри, имах собствен офис, сама в офиса. Работих, счетоводявах, всички документи ми оставиха да разгледам. Персонала изцяло още първия ден ме посрещнаха с шеги. Всички се държаха много добре. Разведоха ме из цялата фирма. Разгледах складовете, в които всъщност бяха материалите. И това много съм доволна от фирмата и от персонала. В Германия ми харесаха хората, как толкова ме посрещнаха. Хареса ми във фирмата как всички работят заедно и как всички се придвижват с колела, рядко ползват автомобили и градски транспорт. В моят двуседмичен престой в Германия най-много харесах това, че събота и неделя, когато всички почиват, наистина абсолютно всички почиват и тогава абсолютно всичко е затворено, защото всички са на барбекю или някъде, където да си почиват. Също така Германия е една много красива страна, много се радвам, че успях да видя толкова много забележителности. Впечатлиха ме всички отношения между работодателите в моята фирма и останах много доволна от това, наистина много съм доволна. Това, което ми хареса в Германия е самия факт, че хората отделят много повече време за нещата, които обичат да правят, много спортуват, карат много колела, много са позитивни и винаги усмихнати. Също ми хареса и фирмата, в която бях. Там работодателите бяха много позитивно настроени и ни посрещнаха топло. Харесаха ми също и забележителностите в Берлин, в Йена и в Ерфурт. И това, че имаме свободно време да ги посетим и да ги разгледаме. Лично на мен в Германия най-много ми хареса обстановката.
това как държавата успява да контролира хората, да поддържа чистота. Също така полицията нямаше свободно скитащи кучета, както във всички останали страни. И вървяхме спокойни вечер, дори като се прибирахме от участие късно към 8-9 беше тъмно. И бяхме спокойни, че няма кой да ни нападне. Всъщност и хората там си лягат много рано. Лампите в 10 часа са изгасени из целия град. Беше прекрасно този двуседмичен престой и ако имах възможност да отида пак и да кандидатствам в този проект, бих отново. В Германия ми хареса това, че хората са много спокойни, също така, че изпълняват точно и прецизно своята работа и изпълняват своите задължения много съвестно. Също така много ми хареса в Германия природата и самото спокойствие в града. Плюсовете, които проектът в Германия ми даде, са това, че чрез него подобрих моите комуникативни умения, започнах да се развивам професионално, образователно и социално. Отпуснах се в общуването с различни прослойки от обществото и видях каква е всъщност средата в едно предприятие и как протича един ден. Един страх, който презнах, беше, че за първи път летях със самолет. Проектът ми помогна на мен е ориентиране за бъдеще, къде искам да уча. Когато бяхме в Виена, посетихме аз и няколко човека още, които желаяха, панаир на университетите, където говорих с преподаватели от различни университети. Те ми помогнаха да избера най-добрият университет за мен. Избрах да кандидатствам с английска програма, защото английският ми е на много високо ниво. Университетите са държавни, в които ще кандидатствам и са безплатни. И мисля, че в Германия бих имала добро бъдеще и там търсят много млади и позитивни хора. Аз също, както Михаела, съм се насочила към образование в Германия, само че още от 8 клас. Този стаж в Германия на мен ми помогна изключително много, тъй като се доближих в самата Германия, видях какъв е живот там, хареса ми ужасно много. Аз също като не успях да науча за възможностите как да се запиша да уча там и как да се развивам след това. Точно за това аз съм категорична в моето решение и знам, че ще продължа там. Хареса ми изключително много живота там, работата, как всичко се прави както трябва, изпълнява се задачата правилно. И много съм доволна от това, че получих тази възможност да отида там преди да запиша университета си. Аз не съм сигурна дали искам да се обучавам в Германия, но имам едно на ум. И всъщност този стаж ми беше много полезен, защото допреди него не бях ходила в Германия, нямах реална представа как се случват нещата в университетите и в немските фирми. Също това ми беше много полезно самото пътуване и това, че трябваше да се ориентираме в град в чужбина, сами и да се справяме и това ми беше наистина много полезно. Стажа в Германия ми помогна много да преодолея страха първо да летя със самолет и второ да общувам с много нови хора. Стажа също ми помогна да взема решение за своя професионален път. Бяхме на посещение в едно икономическо училище и там ни разказаха за дуална система, която много ми хареса и мисля също да продължа там след като завърша в България. Кандидатствайте за след